Kas kaşı var kız ve değil yeli beş. Kas ve değil yeli beş var kız. Deci cu ciutul n-a tva. Da. Не, на толи плаш. А? То тука рано лязва слънце. Ми да. Тука се малко залязва. Верно. Ей, кучето вода. Маслини, гърки. Те е пота. Шаша въжина ма доведи тук. Не ти ли харесва? Не съм стъпвал тук, наче. Еба, 3 години тук. 2017-та сам бях. 2017-та бях сам. После 2018-та май идвахме. След това юли ли дойдохме пак? Да. И 2019-та за... 2019-та от юли до... До октомври. 3 месеца ли колкото? Почти. Почти 3 месеца, да. Баси. Юли, ама ние отидохме чак към 20. Има ти с кем тя, че ти било мръзнало тук вече. Мръзна ми тук вече. Е, така е, ама. И се тръскаш. Да видиш после как ти липсва. Не си оби от 2 години заради COVID. Не опусти. И сега сме трима. Димитра, ти още не излязала, ама... година ще бъде. То парлак тук. Първо допе. Тук камъните, те си бяха бели, ама другите, те са слагали нови. И пейки има. Да. Реновиран. Да. Е, тук вечер идвахме, е, този ресторант и намирахме ядене. Те... Сигурно са забавляли с нас на камерите. Някакви да ти си вземат ядени. Музей оф органик. Бахтика всяка вечер обикаляхме кът чашеви. Се спирахме. Тя още дзинзерикат с тия малките моторчета. Тук отгоре има мраморни мини. Сме ходили до тях. По 27 часа сме ходили. Един преход имахме 27 часа. Да, да минем сега оттатък. Тъй го гледаш лесно нагоре. 27 часа. И нямахме шалтета и не може да легнем, всичко влажно. Седнем, дремем и направо бяхме измряли. И после като се върнах, се окъпах на плажа.
И като влезнах в ония изоставения хотел, де спяхме, и ни лапета дойдоха да ни събуждат. И аз имах сила да направя един спринт, да ги гона тук до тях, малките педеращите. И то от магазина направо се отказа да ме гледа лошо. Так, вот вас рисували. И то, что трябва. Трябва. Е, там она чешма. Там она чешма. Се перях редовно на нея. Ще я снимам и не. И там. Там имаше едно такова туалетни, някакви те махнали са ги. Там ставаше забръснати. Тук имаше един магазин, дето взехме художествени материали. Рамки. Туалетната имам, а нали работи, не знам. Дай го джомбо, бе, джомбо там. Джомбо. Да влеем да посетим това хотел. Ай, после. Не, се снимаме и на това, но ай да ходим на плаж сега пък, после. Че ще се мръкни. Уху, ешки цветя за завършване на това видео. И започване на друго.